имаш няколко, но в момента обзето фокуса, който искаме тази година да имаме е реверанс по някакъв начин към дамите. Защото сме в пряка битка с турските цариали и искаме по-качествената женска аудитория да бъде при нас. Да. Заради това сме избрали изключително интересна група на мъже. По-красиви и по-талантливи, по-добре танцуващи и с повече хумор. Мъжка група не сме имали. Да. И човека, който, защото миналата година имахме такъв пример с една българка от чужбина, която направи сензация, защото все пак трябва. Да, сега повторям само, че с мъж. От най-красивите българи от чужбина, той е e-спортис, което е много мъфно. Той е двукратен световен шампион и два пъти европейски шампион по тайкондо. Един от най-близките българи на звездите, той е приятел с Мадона, работил с нея достатъчно дълго време. И в професионален план. Да. И изобщо много беше трудно да го набим да се върне. Антон Касабов се казва. Като видиш най-западно изглеждащият българин, който има. Плюс няколко актьори. И правим една звездна, красива група от изключително добре танцуващи. Този път ще има много добро състезание, по-добро от всеки предишен път като състезание. Много по-красиви. И в професионалистите сме вкарали няколко много готини и красиви мъже, нови. Те се казва, пълни са пилните, съжалявам, отпаднаха. Така ли ги избирахте? Ще го. Но наистина ги избирахме по това. Смятаме, че българите трябва да имат пример и модел на поддържание. Трябва да има някаква звездност, ама със съдържание, да не е само. Заради това другото направление, което е много завишено от миналия път, това е хумора. Ага. Ще има, имаме 4-5 персонажа, които са в насоченост с хумор. Аз съм толкова близък приятел. За които гарантираш, че имат прекрасно чувство. Не, се оказа, че като гледах визитката на Ути, дет сме толкова близки. Ама не съм гледал отстрани. Първо, усилието на него, персонажа, който си изградил, толкова е смешно, да той се базика, той с неговата партньорка са 200 кг. Там има дженг, че